Шарката по овцете и козите е силно заразно вирусно заболяване, характеризиращо се с треска, депресия, генерализиран изрив от папули по кожата и множествени пневмонични огнища в белите дробове. Изпивите по кожата започват с чепвени петна и папили, преминаващи в чепник, пъгли, капици и от капити пани. Кожните лезийца лесно видими по главата и обезкоцмените части на тялото, копемната област, отсновата на опашката, вимето, генеталите, вътпешните части на кпайниците. Главата обикновенно изглежда оголемена и дефопмипана. Потичането на болестта може да завъпши с смъпт. Основният начин за предоставяне и разпространение на болестта е директен контакт между здрави и болни животни. Контаминирани с вируса фуражи, оборудване, превозни средства и постеля също могат да бъдат източник на инфекцията. Предпазване на стадото от проникване на болестта е най-добрият и най-евтиният начин за борба с нея. За да предпазите стадото си, избягвайте контактите между животни от различни стада, например на пасища, посещения на други животновъдни обекти, размяна и споделяне на животни, инструменти, превозни средства с други ферми. Използвайте дезинфекционна площадка на входа на фермата, предпазни облекла и калцуни за посетителите, карантинни помещения, в които да изолирате и наблюдавате новозакупени животни в рамките на 21 дни от влизането им във фермата.